Намираме се в региона на Ивайловград. Тук всяко камъче е история. Ще се потопим в атмосферата и духа на този мистичен край. Здравейте, аз съм Мария Жекова. Днес с вас отново ще си говорим за стари рецепти, обичаи и вкусна храна. Ще разширим и обогатим представата си за нашата родина, добавяйки още едно невероятно кътче към кулинарната карта на България. По този начин ще усетим още малко какъв е вкусът на България. Съвсем близо сме до границата с Гърция, в село Хухла. В района около селото са открити останки от златни мини от медно-каменната епоха. А за калето край Хухла, историците твърдят, че е средновековната крепост Родостица, за която се знае, че в нея е отсядал цар Калоян при битките си с латините край Одрин. Хората тук вярват, че билките могат да лекуват всички болести. А дали това е така, ще разберем от Тодор Колев, за когото да бъдеш лечител билкар е призвание. Здравейте. Много ми е драго. И на мен. Аз съм Мария. Аз съм Тодор. Каква красота има тук? Горска мента. Горска мента. Речна чубрика или планинска чубрика по книгите, но го има само по река Арда и някои родопски. Той е между чубрика и бял риган. Или да, речен бял риган. Речен бял много риган. Много вкуси суджуците. Значи да разбирам, че ги ползвате в рецепти за сигурност. Измежду лековете и някоя кулинарна творба. Ама храненето също е лек. Храненето е лек. Ами, лечител го казва. Човек се лекува, като се храни. Аз видях много хубава градина. Може да седнем. Почерпя едно чайче. Родопски чай. Uh-huh. Той е, може, не знам, може би 80 билки има вътре. Вау, 80 билки. Много интересен цвят, плътен. И това подаваш на организма билките. Организма си ги слага там, където трябва. Да? Аз помагам на организма да лекува. Дадено е в природата, но хората са забравили. Майка ми, баба ми, от старите хора на селото, винаги бяха с чайник на печката. За болешка. За радост, за тъга, за каквото да е. Чайника то си вреше, имаш и билка. Къса си билката и си я вари. И знаеш кое как. И оттам едно, друго, кое едно. После започнах да чета от интерес. Започнах да се лекувам. Започнах да лекувам близките си, познатите. И оттам нататък то си дойде само. Това ми е най-голямата награда, когато ми се обади човек, който съм го спасил, я крак, я ръка, я нещо, туморни, миоми, всякакви, правя чаеви за всичко. Когато някой прави нещо от сърце, то се лечи, както виждам, градината колко ви е красива. Мен даже ще ми е драго да се разходим и с нея, защото аз съм пък голям любител градинар. Заповядайте. А, още това нещо. Е Подбел. Подбел. Подбел, го знам, той е за дихателните пътища. Точно така. Да. А, колко е голям хряна. Хряна е консервант. Туршията си го слагаш. Туршията, в зелето слагаш корена. Следващата година, лято, може си пиеш сорватката от зелето. Абсолютно. Да. И то си е пробиотик, е страшно полезно. Тук си бира Нивен, произвеждам. Нивена е една от хубавите билки на България. Mm-hmm. Прочиства кръвта. А как се консумира? При подготовката на един чай, за да се достигне тази смес, лечебните си свойства, на един литър вода, завира водата. Да, слагаш да. Две супени лъжици вътре, заклюпваш ги и ги махаш от огъня. Половин литър чай си ги наливаш. Към този половин литър чай добавям две чайни лъжички тинктура от билки, родопска сладуна, създадена от мен, течна смес, тинктура от билки. От билки. Да, това е луфанта. Цвета ли е или листото? Цвета с стръка. Хоп. А, колко интересен аромат. Създаден е от български биолог. Малко анасонов аромат, сякаш. Ами, едната ми дъха на мента, другата ми дъха на тамян. Това е комплексно. Черуман. Цвета му е ето, да, и семето му е черно. Черуман. И се, добре, а цвета скъсайте, ползва ли скъсайте се? И го стриете. Не се ползва семето за все още за ляк. Mm-hmm. Листата и корените. Билка зарасличе. Когато пишат някъде, лекува 100 болести. Това е билката, която лекува 100 болести. Черния уман. Черен но уман. Но всяка билка трябва да се приложи, да се дозира, да й дадеш душа, да вземеш енергията на билката и да я дадеш на болния.
така че душата му да се стопли и да почне да се лекува. Вярата е 5% излекуване. Когато много той хубаво повярва, че вече може да се излекува, от тук до вратата ми външната и казва: ами то малко ми мина, бе. Колко хубаво! Значи трябва първо да вярваме. Трябва да повярваш, че ще се излекуваш. И тогава вече трябва да дойдеш при мен да ти направя ляк. То белкарството е повече философия. За да си белкар, лечител, трябва да познаваш човека. Трябва да познаваш душата му. Като го видиш, трябва да го прочетеш и тогава да го излекуваш. Са ме прочете ли ме? Как няма да ти прочета? И какво прочете? Имам ли нужда от някой чай? Имаш. Имаш нужда. Всеки човек, имат нужда. Всеки човек има нужда от чай. Пийте чай. Там е прекрасния български чай. Градински чай. Кръвоносната система е изчиства този чай. Добре, сега това. Ниско, високо кръвно, аритмия, всичко лекува. Едно чайче сутрин на гладно. Профилактично, както говорихме. Профилактично, да. Ех, какви праскови. Праскови. Красота. Видяха ни много хуи патладжани, като влизах. Утре искам да направя една рецепта, в която има патладжан. Ще ми откъснеш ли един от твоите? Ама има само бял. Аз бял ми трябва. Добре. Виж как стана, нали? Трябва да вървя. Благодаря. Когато минаваш, ела да пием по един чай. По един чай, добре. Чао, със здраве. Чао. Плевун или Пелевун на старогръцки означава Стара гора. Това е църквата Свети Пантелеймон, построена преди 200 години. Тя все още помни подвига на капитан Петко Войвода, който само с шепа четници спасява местното население по време на руско-турската война. По фасадата зад мен все още личат следите от гюлета и куршуми, които ще останат неизлечимото свидетелство за тези събития. Традицията повелява, че за да стане хубав таханът, сусамът трябва да се мели в каменна мелница и да се пече в пещ на дърва. Дали Майя и Георги Чубанови спазват тази стара технология, ще разберем след малко от самите тях. Майя, здравей! Здравей! Много ми е драго. Как си? Добре. Къде Георги? Няма го по задачи. И сега ти стържиш фронта тук. Точно така. Само да пак да е така да разбъркам, за да не загаря. Много е красив, като злато е в тази пещ. Седно злато месиш. Наистина. Това са като пещите за хляпено време, нали, хората, които са имали. Да, на този точно принцип. Кое е това, което прави този сусам толкова специален? Самия сусам е местен сорт, който даже никой не му знае името. Той се предава от нашите прадеди. Да, той да. Си е... Може би от много години, даже не мога да кажа и колко. И се адаптирал тук чудесно. Почвата, да. Почвата тук, доколкото знам, е бедна, обаче пък... Та наистина е много бедна. Това е девета категория, най-лошата почва. Повечето е червеница. Да. В принцип, но трябва много малко влага да излезе. Технологията, кой ви научи? Питахме по село баба и дядовци, които са. Да. Но основните неща ни ги каза от Бориславци един дядо, който е. Той ни каза каква е цялата процедура стъпка по стъпка, защото много хора не искат да кажат. На мен, който ми пита, аз всичко му казвам. Абсолютно всякакви тайни и всякакви дребни неща, които са за сусама, за производството. Така трябва да се споделя, за да може някой да се вдъхнови утре пък и той да направи нещо. Да, защото това е продукт, който е неизчезване. Истинското е неизчезване вече. Няма го. Ама сладка ли е работата, после като си видиш от зрънцето до буркана продукта, да, как се случва? Да, много е приятно и много е хубаво, между другото. Не всеки обича тази работа, но аз я харесвам. На мен ми харесва да стоя на село и да работя. Това е малко трудно беше, докато потръгне таханджийницата. Сградата, не мога да кажа от колко години преди това не е работила. Това е старата таханджийница. Което не съм махна. Да, тя е старата таханджийница. Това обявление го намерихме тук. Записано е 1933 година. Пущат на 1 октомври, да. Движение маслобойната. Да. Сега го измиваме в солена вода. Солената вода, отдолу падат камъчета и пясък, ако има евентуално. И след това сусама излиза отгоре. Много различен цвят има този сусам от другия сусам, който аз съм виждала. Да. Малки зранца злато. Е уникален. И като вкус, и като качество. Оп. И сипваме го в сладката вода. Добре. Това е чистата вода.
Тук се получава отделянето. Ето шушулчици, има листенца. Той остава на повърхността и се отделя и го изхвърляме. Тук още една вода се измива. Често сменяме водата, за да не е солена. Какво правим от тук насетне? Сега ще го изплакваме. Ако не се измие както трябва, може за тахана да е солен. Тахана да е солен, да. Той се отседи. Да, стига толкова, че натежава добре. Кофта. Дай на мен. Така. Сега. Тежичка е. Няма проблем. Леко само да не се изгориш, защото много боли. Аз много пъти съм. То, юняк възрана не може, нали знаеш? Не може, да. И с бъркалката се избутва. Добре. Ето, готовата ханджийка. Нали? И напред, и назад, и настрани. Иска много прехвърляне. Равномерно да се изсуши. А кога разбирате как е готов? Слушам самия сам. Може да се каже, че говори. Започва. Говориш ли се със сам? Започва, да. Започва да пука и самото пукане се прилива в шум. Чакаме да ни заговори Сусама. Това отнема доста часове чакане. Температурата, между другото, тук е доста сериозна. Нищо, че ние така сладко си говорим, ама е доста горещо. Да, доста топличко е. Добре, сега Сусамът ни запя и сега ще го носим в каменната мелница, нали? Да, точно така. Тя е стара, стара, ти ми каза, кой знае колко стара е. Еха. Поставяме го в бункера. Да, минава от тук, през конуса. Самите камъни са с улейчета и по тези улейчета с мила Сусама и тече. Удивително. Този камък колко ли тахан е видял? Със сигурност много. Може да си напълня? Да. Готово. Думата тахан идва от финно смляното семенце. А тук му казвате тахън. Тахън. Това преживяване е ценно, защото човек всъщност научава как се случват нещата. И по този начин цени продукта и труда много повече. Готови сме. Готово. Стана. И тук си го полях отстрани от удивление и от разсейване. Вкуса му е много по, така да кажа, айде, наситен ще го кажа. Прекрасно усещане. Да, аромат е уникален. Да си го взема да сготвя с него, нали? Да се готвите някоя хубава манджа. Атай. Поселски, нашински манджа. То си е най-хубаво да ти кажа. Затваряме го. Ето. Злато. Абсолютно злато. И ще има добра среща пак. През 17 век трима братя християни дошли тук със семействата си от опожаренията албански град Корча. Били мандраджии и затова кръстили селото Мандрица. Снабдявали турската армия с храна, за което били освободени от данъци и селото започнало да просперира. След време е имало втора мигрантска вълна от Албания и в началото на 19 век селото е наброявало 4000 жители. А днес... Завинаги забравен е архаичният албански език, който са говорили. Забравени са и чудатите обичаи на тези албански българи. Завинаги очумели във времето са песните, които са пели. Специфичната архитектура на къщите в Мандрица не е случайна. Основният поминък на местните хора на времето тук е било бобарството. Целият горен етаж е бил използван за отглеждането на животинките, а те са били толкова много, че цялото семейство се е включвало в работата по тях. България по това време е била най-големия производител на копринени буби в Европа и не само това, била е трета в света. Уви днес свидетели на тези времена са останали само многото дървета черница по улиците, които са служили за храна на копринените буби. За мен забравата на села като Мандрица е голяма загуба за нашата култура. Защото заедно с нея си отиват и част от културното и етническо богатство на България. Отиваме в Свирачи, селото на малоазийските българи. Тук живеят потомци на българи, преселили се от Мала Азия по времето на Балканската война. Тогава турската армия мобилизира български момчета, за да ги изпрати да воюват срещу собствения си народ. Но много от тях и с риск за живота си се прехвърлят на българска страна. Могилата край село Свирачи е едно от най-забележителните погребални съоръжения на територията на България, останало още от римската епоха. Тя е невероятен паметник на нашето културно наследство. Учените са доказали нейната неоспорима връзка с прочутата вила Армира, която е само на километър разстояние от могилата по права линия. Но не по-малка забележителност са вълшебниците от селото, които сега ще ни разкажат за автентичните местни ястия. Посрещаме запалена печка и ароматът на дърва и нещо къкри.
А пък тук виждам една оттрупана градина с плодове и зеленчуци. Дачка, здравей! Здравей! Много ми е драго да съм тук при теб. Свирачи е прекрасно, а твоята градина е още по-прекрасна. Какво си подготвила тук? Виждам сумата и неща, които не познавам. Булгур, смелени моркови, да, тиква, ябълка и това е квас. Трехана с квас. Какъв аромат, има всичко. Ай, ти ще изсипаш нещата. Ай, да, ще изсипвам. Давай, почваме. Булгура. Добре, правилно, значи съм го взела първо него. Това сега бяха варените моркови. Моркови. Оп, добре. Я каква красота, гледай, то стана слънце. Да. Стана просто слънце. Да. Няма нищо сред то така, както да ухая като истинския жив квас. Сякаш се усеща живота. Красота. С лучицата. Слагаме брашно, разбъркваме. Аз, честно казано, си мислех, че траханата се прави с зеленчуци. Тук в нашия край правят с тиква. Но аз добавих и моркови, добавих и ябълка. Направи, за... обогатила си рецепта. Да. Месиме. Няма труд на село, който да не е свързан с сила. Траханата не става лесно. Сега започва и така трене. Да стане на парцали. Това е кваса за траханата. Тя се прави от царевица, жито, царевица, ръж, овес, ферментирала, вода от тези зърнени. От тези зърнени готвори. Добре, и ние ще използваме за траханата. Не, тя се използва за квас. А това е хмел. А, колко интересно. Водичката се взима, замесва се, щом е изсъхнала, после се закисва във вода, подхранва се с брашно, с ръжено брашно, защото по-бързо да ферментира, да е готова. По-силно. Това може да трае 2-3 години, ако го оставиш във фризера, може 10 години. Продължаваме тук. Отново да ферментира. Отново да ферментира. Чакаме 2 дена и почва триенето на трахана. Ти имаш готова за триене, изчакала 2 дена, така че... И започваме ето така. Всичко може да сложим вътре, така ли? Всичко, каквото на теб ти хареса. Каквото на мен ми хареса. Някои слагат различни подправки. Тук в нашия край слагат смендух, но върви с самарда. Ай да пробвам. С кръгово движение. Да. Добре, и натискаме пак. Как отпуска аромат така? И колко време съхна? Ако е силно слънцето, за един ден. Да. Ето, виж, какви трошици. Колко е тежко, да. От четвъртия края. Да се суши траханата. Трябва, нали, да е на един слой тънък. И от време на време пак се разбърква, за да може да му се стопче. Да. Сега Станка ще ми покаже рецепта за друго ястие от района на Свирачи. Здравейте, добре дошли. Благодаря, добре съм. Сега в момента ще сготвиме пили с кускус по свирачински. Ние сме го научили от нашите майки, нашите баби. Малко като се запържа лука. Добре. Слагаме и пилешките порции. Реално разфасоваме си пилето на бучета. Да, предварително разфасоваме. Сега ще сложим малко и домашно масло. Я какво хубаво масло. Чакай, това масло много интересно. Я ми го покажи. Аз такова масло не съм виждала. Ще го оставим и... Много е бяло. От какво мляко е това масло? От кози. Обилно слага червен пипер. Да, ми толкова скуза ще поеме после. Не съм чувала и не съм виждала сега някой да ползва козе масло в рецепта. Ти тук ме узадачи, така приятно. Слагаме врял вода, за да стане по-бързо. Нали? И времето е ценно. Аз зная, че Свирачи е село с много малазийски българи. Всички сме малазийски. Всички. А и ти си малазийка. Да. Моята баба е била на 5 години, когато идват от Малазия. Тя помни, че са ги качали на корабите, но те тогава не са ги казвали кораби, така качаха на пампора. Първо остават в Гърция, им предлагат да идат в Виена, в Австрия, обаче те отказват. И до България. Казват, да, може да сме гладни, но ще се върнем тук в България. Те тръгват от тук 1914 година по време на войната. Почват да взимат млади българи в турската армия. Mm-hmm. И тогава те се решават да се връщат. Не са съгласни с това. Вдигат се на, да, на вдигат бунт. Се на бунт, да. И се прибират в България. Да. И създават Свирачи. Да, ами тук наоколо има села, горноселци, също са малазийски българи. И се връщат, там се занимавали с... животновъдство с горяне на въглища. Кюмюр са му казвали. Кюмюржии са били там и са работили много. Работливи хора. Били работливи. Ме горе-долу пилето се е поварило. Може да приде да ти помага? Да, идвай. Хайде. Заповядай, асистирай. Така, добре. Купичката с кускуза и ще сипваш по-малко с... Сега може да го оставиш, добре, ще го разбъркаме. Добре, какво ще слагаме? Ще сложиш малко джоджен. Сега мъничко ще вземеш от сухия леле. Стига леле. Оп, добре. Да. Вие, че красиво стана. Стана като слънце, като огън. Те са и красиви тези стари рецепти. Красиви по някакъв суров начин, натурален начин. Сега обичаме да правим чиниите красиви, да си играем по голяма този начин. Голяма чиния, няма нещо е цапано от всякъде. Така ли мисли, че правим, така ли го виждаш? Мастер шеф, като гледам, само цапат чинии за миене. Няма нищо. Голяма чиния е празна вътре.
това е сега. Мълчиш ли? Мига, защото друго не можеш да кажеш. Наре се това харесват. Не искаме чиниите да е пълна. Защото едно време пълната чиния е значила пълен стомах, да, енергия за работа много и живот. Работа. Сега ние имаме всичко и може да си позволим да рисуваме по чинията. Според мен сме готови тук. Да, но да е вкусно. Как ухае. Мирише ми на вкъщи. Моята баба такива ароматни манджи яденета готвеше, както го нарече ти. Благодаря ти много, че ми сподели тази рецепта. Сега аз ще се наслаждавам на тая купичка със щастие. Да ви е сладко. А сега да видим как се прави зелник по свирачинска рецепта. Кера, здравей! Здравей! Огнището е запалено? Да. Как го правим? Аз не съм виждала такава технология. Палим и огън надолу, като нагрее връшника, потом почне да излиза като искрички, значи е нагрят. А то видимо слагаш пепел отгоре. Да, за да не стива връшник. Като се нагрее вече това нещо и слагам тавата, отгоре слагаме връшника. Ние май сме готови с нашия, да, нали? То ухае много добре. Колко време го готвиш? Горе-долу 20 минути може. Много красиво изглежда. То е зелник всъщност с нещо зелени. Да, всъщност ти ми каза тученица. Да. Няма зеле вътре, така ли да разбирам? Не. Пролет правим само от маруля. Докато има марули, добре, правим с марули. Като няма вече марули, така ти излезне тученица и свекло. Виждам, че има и сирене ли е това? Сирене, защото когато е с маруля, само от маруля, без да слагам. А иначе, като е с диво зеле, малко ръскам с сирене. Диво зеле му казваш на свеклото, да, не? Еха, колко е красиво. И как ухае. Да, усещате свеклото определено. Много ти благодаря, Кера, за поредната чудесна рецепта, която ми показахте днес тук. Това, което научавам като уроци за живота ми е много, много ценно и съм благодарна, че имам този шанс. Да. Ето това е голямата могила на Цело Свирачи. Единствена по рода си като архитектурно изпълнение на Балканите. Мястото не е случайно избрано. Има видимо за всички четири посоки и по-голяма близост до боговете. За жалост обаче, в момента изглежда по този начин. Едвам забележима на фона на полския пейзаж. Живеем на божествена земя, наследила много култури. Храната е част от идентичността на всеки един народ. Затова е важно да помним старите храни и рецепти, защото в крайна сметка отношението към храната е нещо, което определя какви хора сме.